За него ти си куче и лош материал. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Лидерът на ГЕРБ нарече пенсионерите, ромите и турците у нас, цитирам, лош материал и добави, че българите имат продажен менталитет. Пенсионерите с цялата си глупост, носталгията и младостта ги води. Едно куче за радост от Червен кръст успя да намери трупа, за което съм казал на Цветанов, от неговата заплата и 3-4 пържолки телешки да прати на кучето, освен да награди водача. Кучето свърши много работа. Той ти каза, че си наследник на траките. Българин, но ти си потомък на тези, които създадоха най-старата цивилизация в Европа. Те, като гърците ги наричаха траки. Те се извиниха на ДПС за възродителния процес. Имаме историческа вина пред българските турци за възродителния процес, за насилствената смяна на имената и се извиняваме за това. Той ти доказа, че няма възродителен процес. Не е имало етническо прочистване от 1989 година, а е имало доброволно заминаване на 320 хиляди български граждани и селници в Турция. Той нарича земеделците пасмина от провинцията. Аз ще обявя едно гражданско общество срещу тази развилнява се пасмено от провинцията и не се знае ние какво можем да направим. Можем да режем гуми, можем да палим трактори. Аз не желая някакви разюздани селени наистина в центъра на София да ми пречат да си изкарвам хляба. Ми нямат работа. Като нямат работа, да отидат да си режат сланината и винцето върху вестника и да ядат. Той иска да възстанови земеделието. Аз тук трябва да се обърна към кабинета, към премиера. Има ли решителност наистина да защити той българските производители от нелоялна конкуренция? Защото тук е записано така. Много хубаво звучи, прекрасно е. Аз се боря за това от години. Той иска да стане шовчар. Как премиерът Борисов препоръчва на студентите да се борят с безработицата. Как няма работа? Ние, примерно, за овчари в момента и така се търси агнешко месо и овчо в цяла Европа, че просто в зеленчукопроизводството. Но той нямал, защото бил IT специалист. Той иска да ти вдигне доходите. Дайте да се вдигнат доходите. Дайте вместо присмех в залата, ирония и тъмен сарказъм, дайте да чуя нещо градивно, да видим как наистина може да се вдигнат пенсиите. Дайте да го помислим това. Не отговора, не може. Не може да бъде отговор на управляваща. Те искат да продадат земята ти на Турция. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането от държава. В мен е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Искам да го знаете това. Добре заварили. Здраве желая. Здравейте, добре дошли. Добре заварили. Имате ли турско кафе? Имате ли турско кафе? Кафето е турско, както го искахте. Кафето е турско, както го искахте. Söz konusu partinin gençlik kolları başkanlığı yaptım. Evet ve partiden ihraç edilmeden önce всеки трябва да направи свой избор. Той иска да запази твоята България цяла. В името на целокупния български народ, в интерес на всички български граждани и техните деца, поколенията преди нас и тези след нас, на родината, на българските герои, извоюваната с кръв и страдания независимост, ние от „Атака“ предлагаме мораториум върху придобиването на право на собственост върху земя на територията на Република България от страна на чужденци и чужди юридически лица. Той забавлява мутрите, които те рекетираха. Той иска да спре рекета върху теб.
Аз няколко пъти съм призовал тук и днешното правителство, и предишното да прекратят договорите с ЧЕЗ, ЕВН, ЕОН, да върнат енергото в български ръце, да отпадне тази посредническа роля, която надува цената. Той те обвини за фалита си. И казва, ГЕРБ изядоха фискалния резерв. Не, изядоха ги българските пенсионери. 2000 да порасне цената на картофите, мен специално и моето семейство, и много, сигурно стотици, хиляди семейства, това не ги каса. Госпожата, която ми пращаше лук, всичките пръсти са с златни пръсти. Ето фотографа, нека да извади снимките от там, където е снимал, ще видите, всичките пръсти са в златни пръстени. Да ги продава я съвет. Ами праща лук. Значи аз днес ще ги продам пръстените. Си плата тока. Следващия месец какво? Кажете, не съжалявате ли, че го казахте това? Не съжалявам. Той се бори срещу монополите, които те ограбват. Предлагаме ние, българите, да променим този модел, да започне една нова икономика, която да бъде икономика на регулацията, икономика на социалната справедливост, икономика на антиглобализацията. Той ти каза, че Ботев е убит от турски представители. Само да кажете някои думи днес, тогава Ботевата чета срещу кого се е сражава? Срещу турските представители, които са били в България, срещу турските представители, които са били в България, турските представители, които са били в България. Той поиска да се признае геноцида над българите в Османската империя. Аз предложих декларация, в която, като ще се приема декларация за нечий холокост или геноцид, то да се приеме най-после декларация за българския геноцид, геноцида над българите, проведен по време на османското робство, османското владичество тук. СКАТ предаде Атака. Винаги съм заявявал, че за мен господин Сидеров е най-добрият политик на нашето съвремие. Подкрепи Атака, спаси България. Всъщност Атака е партията на родолюбците. Атака е партията на патриотите. И нека да излезе някой от многозайковците, политолози или там социолози или каквито искат там наблюдатели и да обясняват как зад Атака стоят само лумпени. Най-глупавите наши сънародници, най-немислещите, така да се каже, лумпените. Това са поддръжниците на Атака. Нямат достатъчно силово вещество, за да съберат 2 и 2 и да пресметат, че то прави 4. Изключително лумпенизирани, изключително ощетени и неразсъждаващи. Атака на останалите овци, на останалите овци. И директно искам да благодаря и на лидера Валери Симеонов на Националния фронт за спасение на България. Той те предупреди за последствията. Тези, които работиха срещу нас през последните 3-4 години и плюеха Атака, вместо управляващите, постигнаха това ДПС да има трето място. Ти решаваш съдбата на България. И враговете ми знаят, че съм прав. Аз съм вашето оръжие. Използвайте го. Ти не го използва.